от мен Деси Цонева. Намираме се в хотел Маринела, където тази вечер ще станем свидетели на едно наистина страхотно събитие – удоволствие за сетивата. Третата самостоятелна изложба на младата художничка Деси Барбукова. Изложбата се казва She Does Not Want To Know. И така, нека да видим какво не иска да знае Деси и какво може да ни покаже. Заповядайте! Как се чувстваш, Деси? Това е твоята трета самостоятелна изложба на толкова крехка възраст. Ти вече правиш трета изложба. Да, малко съм така, малко съм нервна за това. Все пак ми е първата с толкова много хора. И много се радвам, че всички уважават това и уважават таланта ми и са дошли. Да. Как ще опишеш твоите картини? Какво е общото между тях? Ами, аз не виждам нещо много общо, защото сега съм точно в началото на талант си. Експериментирам с най-различни стилове, с най-различни медиуми, с най-различни теми на картините. И така, те са много различни всичките и се надявам в бъдеще да намеря моето. А отразяват ли твоите настроения? Какво те кара да рисуваш? Какво предизвиква музата в теб? Всъщност изкуството винаги е била част от мен. Още от малка мама ме мъкнала по музеите, по галериите. И след това, като се преместих в Виена, по-задълбочено почнах да уча изкуството като предмет и реших, че много ми харесва, че много ме влече и реших да се взема с него в бъдещето и да. Освен, че си една много талантлива художничка, ти си и абитуриентка. Накъде ще поеме Дейзи Барбуков? Ами, за сега посоката е Лондон и Англия в Университета за изкуството в Лондон и оттам не знам какво, къде ще ме отбее вятър. Така че скоро очаквайте ексклузивна изложба и от Лондон със сигурност. Да, сигурно. Желая ти много успех, днес и страхотна си наистина. Вечер. Разбрах, че това ще е първото ти интервю, ексклюзивно за InLife. Да. Как се чувстваш? Ти също си абитуриент тази вечер. Абитурен. Какво е усещането? Еми, усещането е доста хубаво. Най-накрая да завършиш. И сме в очакване на нови приключения като цяло. Какво мислиш да правиш сега, като си завършил? Какво мислиш да учиш? На къде си се насочил? Еми, право най-вероятно. Право ще си уча в Лондон. В Лондон, да. И оттам нататък вече за специализиране още не съм решил. Дейзи Върбуков, тази, която ни събра на този повод, се оказа една много талантлива художничка. Да. Какво ще пожелаеш на нея? Еми, пожелавам и само успехи в всичко, което предприеме и да продължава да рисува, защото наистина това си е талант и трябва да се използва до край. С мен и майката на тази талантлива художничка. Госпожо Барбукова, кажете как открихте талантът на дъщеря си, защото знам, че това е една много интересна история. Ами да, всъщност май се оказа, че аз съм последният човек, който разбра, че тя рисува. Ами в училище отидох, тя учи във Виена, знаете, и там в така коридор, един дълъг, хубав, голям коридор, подредени много-много картини. Обаче виждам четири, ама много красиви, много. Една от тях всъщност виждаме тук в момента Пикасо. И така мога, какви талантливи деца. Прибира се Деси след това вкъщи и аз казвам: Деси, много талантливи деца има в вашето училище, бе мало. Тя, какво искаш да кажеш, какво си гледала? Така, ми там в коридор, особено имаше един Пикасо. Тя вика: мамо, това съм го рисувала. Истина ли? И как реагира? Аз се стъписах, защото това всъщност означаваше, че аз изобщо нямам представа и не знам какво прави моите дете. Тя е много самостоятелна и може би заради това. И тя това каза, дали ми учителя по арт иска да ти види. Това е много добра насока за развитие, определено.
Тя ми сподели преди малко, че смята да продължи обучението си в Лондон, където да учи изкуства. Как приемаш това? Подкрепяш изцяло, предполагам? Подкрепям изцяло, абсолютно я подкрепям. Аз въобще не мисля, че изкуството има това място, което за съжаление му се отрежда в България. В цял свят хората на изкуството са ситуирани изключително добре в публичното пространство. Те са хората, които задават модел на поведение, те задават мисли, те са креатори, те задават посоки и се ползват на достатъчно сериозно уважение. А освен това, тя иска да го прави. Никога не бих накарала детето ми да прави нещо, което не желая. Надявам се следващия повод да е най-изложена в Лондон. Желая много успех на тези и на теб също. Благодаря много. Ето го и гордият баща на тази млада прекрасна художничка. Как ще оцениш творчеството на твоята дъщеря? Как ще? Ще оцениш творчеството на Деси. Аз съм много приятно изненадан. Намирам го за много добре. Има ли някой друг от вашето семейство, който е рисувал и се е занимавал с изкуство? Не, но нали сме строители. Все пак твориме нещо по-близко до скулптурата, до нещата. Но определено съм изненадан. Какво ще пожелаеш на Деси за напред? Все пак тя е абитуриентка, освен че е прекрасна художничка. Пожелавам е целите, които си поставила, да се осъществят, но най-близките да влезе там, където желая, говоря за учебното заведение. Искам да продължава да твори, макар и за удоволствие, то всичко друго ще се дойде по местото. Ето сега е моментът Цветанка да й пожелае нещо. Какво ще пожелаеш на тази прекрасна художничка, а и абитуриентка? Искам да й пожелая, разбира се, таланта никога да не свършва. Това е първото, което й пожелавам, но това, което искам да кажа, че аз съм изключително изненадена, защото картините са прекрасни, наистина прекрасни, вълнуващи. И това, което искам да й пожелая, да не спира с тези изложби и да ни изненадва така. Благодаря ти много. Аз съм господ. Господ Калинов, добър вечер. Какво е вашето мнение за тази млада талантлива художничка? Моето съмнение, че трябва да се отдаде, да се продаде на изкуството и да се саможертва. Тя има невероятни качества. Само една рисунка, като я видях, мен ми е достатъчно да знам. Какво виждате в нейните картини? Какви чувства предизвикват във вас? Предизвикват? Тези картини ми дават само възможност да разбера, че тя може. Не мога да отговоря, че е постигнато нещо голямо, но тя е постигнала да покаже на такива като мен какво може. А какъв е вашият съвет? Съвети. Моят съвет е да се запали и да гори. Какво ще кажеш за нейното творчество? Видях, че преди малко разгледа нейните картини. Какво предизвикват те от теб? Ами, първо е много хубаво, че един млад човек не се занимава само с заведения, с коли, а с образование и с изкуство. И това е само по себе си е прекрасно. Тя изглежда страхотно, посреща гостите си, гледа много еротични моменти. Сигурно в душата на един млад 18 годишен човек има такива моменти. Гледам някакви тук препратки Daniel Hurst и такива. И това е млад автор, който търси стила си и в момента виждаме по няколко пана, няколко картини, които са в един стил, други в друг. Какво ще пожелаеш на Дейзи Барбуков? На всеки млад човек, първо да бъде много вдъхновена, да бъде влюбена винаги, да бъде щастлива, да бъде жива и здрава, защото това са много такива
банални пожелания, но в крайна сметка са най-важните. И нека да намери нейния си начин да изразява, дали чрез изкуство, дали чрез нещо друго, да изразява всичко най-така съкровено в нея, защото изкуството в крайна сметка е това, да умеш да разказваш истории и да намери начин тя да разказва своите истории, така че те да вълнуват много хора. Края да отправя и аз моето пожелание към Дейзи Барбуков, което е никога да не губи така прекрасната усмивка, която има и този пламък, който гори в очите й. А изкуството или каквото и да е било друго, само ще си дойде. Събата ще покаже какво е отредено на нея и в какво ще е най-добра. Успех от мен във всичко, което прави и наистина целият екип на InLife е впечатлен от нейните произведения. Това беше от мен, Деси Цонева.